Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес сме с един страхотен челлендж, който е отправен към мен от OZONE.BG. Та те казаха следното. Ще ти изпратим едно нещо, ти няма да знаеш какво е то. Ще трябва да го отвориш пред твоите зрители и да му направиш едно ревю. След това, то остава за теб. И аз казах, окей, що да не е интересно, нали? Предполагам, че е някаква техника, не знам. Кутията е пред мен, ето я. И в момента ще отворя и ще направя ревю на нещо, което изобщо не знам какво е. И ще трябва да разберем заедно, затова съм супер ексайтед да отворим и да видим какво ще има в тази кутия. Така, между другото аз махнах тук на куриера опаковката и излизат някакви надписи, които горе-долу някакъв бед и телефон. Така, интересно ми е, затова направо пристъпвам към отварянето пред вас. Махаме тук тези... това тиксо на OZONE, чакайте не се заколя случайно. Така, сигурно ще шуми малко на микрофона, за което се извинявам, микрофона е тук долу, аз затова се наведох. Винаги има шум покрай тези хартии, тези пликчета, които ги слагат, за да се защитава пратката. Както знаете, от OZONE.BG винаги пакетират супер яко нещата си. Между всяко едно нещо, което сме изпратили, е пакетирано уникално. Та така, сега да видим какво всъщност са ми пратили и аз какво ще трябва да ревюна. Сега махаме това. И да, BubbleBet е. Сега да видим на камерата. Тук вече мога да разчита BubbleBet. BubbleBet BG, един телефон за връзка и Turquoise Blue. Това е цвета сигурно. Сега какъв е тоя BubbleBet? Сигурно ще е нещо надуваемо, щом става въпрос за Bubble. Наистина е интересно, нямам търпение да видя всъщност за това. Чакай всъщност пред камерата да отварям, защото сега камерата гледа мен, долу е бюрото. Така, от тук. Да видим. Така, отваряме. Нещо като чанта има тук. Абе, BubbleBet означава, че ще е някакво легло. Така, хартийката. Някаква инструкция. Какво е това и може би как се прави. Така, добре де. Ето го. Оп. Тук падна нещо като логото. BubbleBet. Така, сега ще разгледаме очевидно BubbleBet. Не очаквах такова нещо. Мислих, че ще е някаква техника, микрофон, слушалки, нещо, което аз съм свикнал да правя боксинги на техника, но защо не BubbleBet? Добър челлендж OZONE.BG. Кефите ми. Сега да видим какво ще трябва да се прави тук. Нещо като джоб. Очевидно това е за навън хора. Тук няма да може да го тестваме. Затова само след малко очаквайте моят тест навън, но аз искам първо да го видя. А, това е само джобче в раницата. Излиза отгоре BubbleBet-а. Така, много готин цвят, тюркуазен. Твърди граници, направо не мога да определя. Тежест може би 2-3 кг, така на първо четене, не знам. Ще разгледаме по-нататък техническите специфики, като се запознае малко с продукта, защото сега изобщо не знам за какво иде реч и какво е аджеба това нещо. Очевидно е някакво легло за вънка, но изчакайте само малко тестовете и да проверим сега какво е всъщност това BubbleBet, да прочетем малко в нета, защото знам, че всички в момента ще го направите и аз искам да разбера какво точно е това и как се прави, за това само до след малко. И така, скъпи приятели, тъй като аз не знам изобщо какво е това BubbleBet, затова веднага влизам в Google и започвам да проверявам, да видим аджеба с какво си имам работа. Отивам направо на снимките и излиза първия резултат. Ето това е, даже е синьо, тюркуазено предполагам, а това е вече зеленикаво. А, ясно, вижте колко е яко това. Външно легло за полянки, предполагам и за плажа, това е нещо двойно. Тук имаме и червен цвят. А, това е съвсем различен BubbleBet явно. Но явно ще си имаме работа ето с този BubbleBet, който как ли се надува. Не знам, нямам идея какво ще става. Ще го тествам. О, тук вече отидахме в някакъв външен хотел. Нямам си... А, ето го и логото където е. Ясно, ще става въпрос за ето този продукт. Нямам търпение да го пробвам, затова направо се качвам на колата и отивам някъде навънка да го тествам. Здравейте, приятели! Вече сме на ливадката над манастира Свети Свети Козма и Дамян. Пловдивчани познават мястото добре и е перфектно за тестване на BubbleBet-а, който OZONE ми пратиха като изненада. Да видим, като един истински привърженик на правилата, оставям инструкциите и ще се пробвам да го направя сам. Така, да тестваме. Първо идва в много хубава кисийка, както видяхме и на самото отваряне. Но да видим какво ще се случи и дали ще се справя, без да гледам инструкциите как се прави това. Видях само на пръв поглед
че трябва да се отвори от едната страна, после наобратно и да се затвори бързо. Но да видим сега какво става. Така, отваряме го. Тук има... то е двойно, ясно. Първо се отваря едното, след което другото крило, на две крила се прави, поне така ми се изглежда. Та така, готови ли сме сега за първата част? Да видим. Така, втори опит. Очевидно няма да се получи по начина, по който си мислих, затова прибягвам към инструкциите. Така, opening 1 и отваряме в права линия, не трябва да го движим нагоре-надолу. Добре, сега отваряме го. Ето го, opening 1 отворено и тръгвам да го пълна. Нищо не става, ще пробваме на другата страна. На надолнището би трябвало да е по-лесно. Така, успях да напълня opening 1, сега е време за второто. И още един път нагоре. След няколко опита разбрах, че това е най-доброто, което ще постигнете, тичайки в права линия. И осъзнах, че е и най-доброто, което трябва да се постигне, за да си направите леглото. Затова преминаваме към другите стъпки, които са навиване на горната част, ето така. Докато стане по-плътно. И завъртане да штракнат тези два ключа. Така. Готово. След което леглото е окей. Сега, на инструкциите пише, че където е етикета Bubble Bed, там трябва да е главата ви, затова го обръщаме насам. Всъщност, да, е така. И, както виждате, перфектно за ливади и примерно за плажовете. Няма да ви се качват насекоми, пък на плажа няма да имате проблема с песъчинките. Затова мисля, че е идеалният вариант за лятото, но да видим дали е удобно. Така. Все едно сядате в отел, в едно много меко, приятно легло, където е идеално да се излежавате или да си четете книга. Съответно, тук ние сме малко под на надолнище, затова е хубаво и да се изравни преди това. Вече леглото е в хоризонтално положение. Виждате, има и странични джобчета да си слагате, примерно, напитки или нещо друго. Но дали е толкова удобно, колкото изглежда на снимките, нека да тестваме. Сега. О, да, ясно. Трябва малко да се понагласи. Иначе абсолютно перфектно. Направо ви изпълва. Няма проблем, няма да се катурнете настрани. Сега зависи колко силно клатите, разбира се. Но, както виждате, е идеално за почивка, за четене, просто за съзерцаване на природата или каквото искате да правите навън. Със сигурност става за плаж, за язовир, за полянки. Просто е перфектно и най-хубавото му предимство е бързото надуване, особено като му свикнете. Иначе, идеално, наистина, аз мога да си подремна малко тук сега, докато се стъмни сигурно. Не знам, ще видим. Но и хубавото предимство, наистина, както вече споменах, е бързото му надуване. Няма нужда да си изпразвате дробовете, да надувате обикновените дюшеци, които познаваме всички. Това е просто с едно завъртане надолу отваряте първия опенинг, втория опенинг нагоре, след като му свикнах и прочетах инструкцията, разбира се. След което е готово, не трябва да е напълно надуто, няма как, но чрез завиването се получава перфектно. Има много цветове, това, което трябва да спомена. Има го в червено, в черно, в бяло, във всякакъв цвят. На мен ме изненадаха с тюркуаза, но пасва перфектно и ми харесва, така че идеално ще си го ползвам. След като разбрахме колко лесно се надува, колко е меко и удобно и перфектно за лятото, за да си го носите навсякъде с себе си, трябва да разберем колко и лесно се прибира, защото това е друг проблем при надуваемите легла. Знаете, раздуването и после прибирането му в чанта компактно. Затова сега, според инструкциите, трябва само да разбия, да отворя опенингите и да навивам от другата страна по начина, по който го развих. Както виждате, когато се отпусне, то си приема формата от двете страни и лесно се завива. Да видим сега. Така, отнеми не повече от 20 секунди да го върна в този вид, в който беше в началото, след което просто трябва да се пригъне и отново да се штракнат двете страни на заключалката по този начин. Опа! Ето,
Ето така. И е готово. Трябва просто да си го приберете обратно в чантичката, като двете страни, които са по-твърдите, държат опенингите, влизат отдолу и става лесно. Виждате, около 30 секунди беше разгъването и разтягането му и 30 секунди изгъването. Просто перфектното решение за лятото и за удобството ви на плажа, на полянката, на излет или където просто искате да бъдете. Превърнете своя излет или плаж в едно ултра удобно и модерно изживяване с този Bubble Bed, който, както видяхте, се разпъва и събира за секунди. Размерите му са 2,5 метра на 90 см и може да побере човек в цял ръст. Тъй като е лек и компактен, може да го носите навсякъде със себе си. Дори ако ходите на гости в приятели с ограничена леглова база, може да избирате измежду цели 11 цвята за всеки стил и предпочитание. По принцип, цената на това удоволствие е 109 лева, но само до 20 юни може да си го закупите с цели 20% отстъпка и така цената му става 87 лева и 20 стотинки. Ако случайно гледате видеото след 20 юни и ви хване яд, че сте изпуснали намалението, спокойно, грижим се за вашия джоб. Може да си използвате промокода CLASHERS и да си вземете 10% отстъпка. Бройките са ограничени, затова бързо последвайте линка в описанието и купувайте преди да са свършили. Както винаги, аз съм тук да ви информирам за супер яките оферти в нета, затова не забравяйте да ударите по един лайк, ако ревюто ви е харесало и да се абонирате за канала ни за още. Аз съм Слави и до нови срещи!